Здравей, Ивайло. Помниш ли ме? Виждали сме се няколко пъти. Разбрах, че имаш рожден ден и тая година решихме да ни ти подаряваме подарък. Много, много скъпо ни излизаш последните години. И затова решихме да направим нещо по-евтино и да заснемем клип. Та така. Не ми. Честит рожден ден, тренер! Пожелавам ти много здраве, щастие, късмет и много успехи лични и професионални. Тренер, днеска няма хора на манифестация заради тебе. Честит рожден ден, да си жив и здрав и да правиш много шампиони. Честит рожден ден! Glücklich Geburtstag! Happy birthday! Bon anniversaire! С днем рождения! И кидода, тренер, с много любов в тангата. Ей, тренер! Знам, че много ти липсвам, но скоро ще се върна. Спокойно, не се притесняй. Честит рожден ден ти пожелавам. Много щастлив ти, семейството. Всички. Много здраве, много успехи в живота като цяло и с отбора. Весел празник! Честит рожден ден! Пожелавам ти много здраве, щастие, късмет и много спортни успехи с групата. Честит рожден ден, тренер! Жив и здрав и успешен сезон! Честит рожден ден, Иво! Пожелавам ти да бъдеш много здрав и щастлив и нека твоите състезатели ти носят много поводи за гордост. Здравей, бе! Още съм на морето с цялата група. От мен и от цялата ни група искаме да те честитиме рождения ден. Бъди жив и здрав и все така упорит и само напред и нагоре. Честит рожден ден! Честит рожден ден, Иво! Да си жив и здрав! Обичам те! Тренер, честит рожден ден! Бъди все такава с жарка пълна с позитивна енергия и мотивизъм, все такъв добър треньор, с добро чувство за хумор и да не забравим клишетата, които са най-важни. Щастие, здраве и късмет! Честит рожден ден, тренер! Желая ти преди всичко много здраве, нека и най-смелите ти мечти се сбъднат и продължавай да се занимаваш с това, в което си най-добър. Да вдъхновяваш, да наставляваш и да водиш към върха най-достойните, защото... Тренер, ти си като Лили Иванова. Никога не устаряваш. Честит рожден ден, брат! Жив и здрав да си! Всичко най-хубаво ти пожелавам! Усмихнат, щастлив, все готини работи. Те твоите хора в залата много да те радват. Те вкъщи също естествено. Една много яка година ти пожелавам. По-успешно от предната и от по-предната и от по-предната. И така все нагоре, все по-успешни години ти пожелавам да имаш. И в личен план и в професионален. Това е от мен, че сега малко карам тук в движение, съм в едно кръстовище съм. Ай стига бе, какво ми махаш бе? Извинявай и така, това е от мен, чао! Честит рожден ден, да си жив и здрав! Много медали от олимпиади, от световни първенства. От какво си помислиш? Да си жив и здрав! Само късмет и успех на цялото семейство! Пак съм аз. Искам да ти изпея една песен за честит рожден ден. Икидодо Иво. Екидодо Иво. Екидодо Иво. Екидодо Иво. Честит рожден ден, тренер! Пожелаваме ти здраве,